Здравейте хора, днес ще играем Hello Neighbor Alpha 2 и се абонирайте за новият канал, оставете един лайк на видеята и нека да цъкнем на сторито. Ако ви харесват видеята, абонирайте се с камбанката и оставете един лайк на това видео и на другите. Така, с този кролбар махаме дъските на тази врата. Оф, айде бе, що е толкова трудно? Малей, как падна дъската? Оставяме този кролбар вътре. Вземаме кашона. И официално се нанесяме в тази къща. На седа. Той ще е да го прави, сега като се събудим. Той ще е да го правил. Не ми дава да клекна, не ми дава нищо. Проверявам дали може да стане някакъв бък. Оф, какви тъпоти, глупости, ненужни правя. И вече сме пред къщата на този злодей. Трябва да му взема ключа. Не! Ах, та главайца тъпа. Брррррр. Махай се бе, братошка. Така. Почини си. Оф. Така. Така. Тази стая беше много добра. Вече за нещо друго кролбара не ми трябва. Сега, нека да взема това. Ох, защо се чувствам някак си уморен. Шегувам се. О, не. Холи моли, холи! О, мъгъш! Ах ти! What the fuck? Ох. Някакви секунди минаха. Това ми е много интересно. Явно играта си има определено време. Това е да имаш ужасен съсед. Брато ти, ди си в къщата, бе. Отиди си в тъпата къща.
Ти на мен ли ще даш ти умрюци, бе? Мале, прескочих му. Тръгвай си в къщата. Така, моето момче. Така, ще слушаш. Трябва да се прибираш по това време. Абе, отвори се, бо. Абе. Айде, отвори се. Отвори се. Аре, стига, бе, отиди малко в къщата си, бе. Вече е почти време за ходене в къщата ти. Глей къв си жалък, няма жена. Мах! Ти си много жалък, но си с голяма къща, това е проблем. Айде де. Вече почнах да се катеря. Бавно, но славно се катеря аз. Да мина Hello Neighbor Alpha 2. Абе. Бичес. Нещо беше бъгнало. Столче и кийкарта. С тази кийкарта по неговата главица. С неговият стол по неговата главица. What? Това беше моята кола, бе. Видяхте ли? Това беше от Алфата, моята кола. Абе, what? Абе. Вече съм в мазето, омг. Омг, той е тука. Айде, минах втората алфа. Минах втората алфа. Минах втората алфа, хора. Надявам се видеото ви е харесало. Ако така, абонирайте се и оставете един лайк от мен. Бай-бай!